това и направиха играчите на Пирина. Сега Димитри Боле ще достигне до това подаване. Димитри Боле сам в наказателното поле. Само късметът спасява Пирин от попадение. Страхотно изиграва Димитри. Ние виждаме още веднъж повторение на, на опасното положение до този момент. Всичко направи перфектно Димитри Боле. Тук Дмитро Семенив не се ориентира по най-добрия начин. Позволи топката да го прехвърли. И след това само мал шансът попречи на Димитри Боле.